Улица Рузвелтова 1, Битоля. Двама полицаи в кола без лого, напомняща югокризата, охраняват българския културен клуб, кръстен на името на последния лидер на ВМРО Иван Михайлов. Спомените и бюрото, където е пишел нашия вожд Иван Михайлов. Това е бюрото от апартамента на Михайлов в Рим, който след септември 1934 се установява в Италия, охраняван от местните власти под условие, че няма да се занимава с политика. Иван Михайлов е държава в България. То е верното, то е истината. Охраната в Битоля е още от миналия април, когато българския клуб беше нападнат за първи път. Нито България ни създа клуба, нито България ни наложи да го сложиме това име. Това име го избрахме ние, македонските българи. Иван Михайлов е свето име и от него излиза някакъв дух борически за Македония. Напрежението не е спаднало и за ден, особено когато се очаква до дни сдружението да бъде заличено, тъй като македонските власти записаха в закон, че не допускат неправителствени организации да носят имена на, цитирам, спорни личности и на личности, свързани с Третия райх. Името на клуба ще си остане Иван Михайлов. За всички света не е фашист, само за бившите комунистически правителства тук в Северна Македония. Иван Михайлов е фашист. Над 70 на 100 от членовете на клуба в Битоля нямат български паспорти. Не могат да намерят документи, за да докажат потеклото си, но всеки ден се изправят срещу речта на омразата и етническата дискриминация. Както вървите по улиците на Битоля, има ли някой, който да ви срещне и да ви каже някоя лоша дума? Ами винаги се намират такива. Те са по-възрастни хора. Отидат тук покрай клуба и ще плюнат в клуба. В компанията на изящните чайки слънцето все така залязва необезпокоявано край Охридското езеро. Втория клуб в Северна Македония, който също като в Битоля предизвика остри антибългарски реакции, е със свалена табела. След нападението в края на ноември миналата година срещу българския културен клуб в Охрид на името на цар Борис III, вратата му е временно затворена. На 16 март местният правосъден министър трябва окончателно да отсъди дали клуба ще продължи да носи името на българския монарх. Един от членуващите в цар Борис III е учредител на сдружение, наречено Радко. На практика това е единственото официално име на Иван Михайлов. Радко живее. Ево сега живее. Ние никакво зло не правехме. Само ги събуждахме хората. И дека сме ние един народ. Македонски българи. Един народ. Две държави. Радко е вдъхновено от късния просветителски период на Иван Михайлов. Лидера на ВМРО е принуден да се превърне в Радко, за да избяга и от българските, и от югославските власти, заради тактиката на терористични акции, които въвежда в организацията. Срещу така наречените революционни тройки във Вардарска Македония, кралство Югославия събира 35 000 войници и така Радко се явява на бял свят. Един матичар от Благоевград издаде фалсификато лична карта и промена името Радко Деянов. И денес на гроба во Рим, къде е погребан, пишува Радко Деянов. Иван Михайлов остава привързан към конспирацията. Използва псевдоними и кодови имена до края на дните си. В по-ново време и в българската, и в македонската общественост е сочен за фашист и обвинен в колаборация с Третия райх заради връзките, които ВМРО трайно поддържа с хърватските усташи. Аз не му се люта. Аз ги съжалявам. Това са хора, които не знаят, кои са неграмотни. Независимо, че е реабилитиран, Иван Михайлов никога не се връща в бившата Югорепублика или в България. Всеки негов последовател обаче има дебело досие в удбата – тайните служби на Титова Югославия. Да ти стават во досието, покрай името, ВМ, това е исто како да се написали Иванчо Михайловист. Не си фашист. Кога стана фашист? След като ние българите
во името на Иван Михайлов подигнавме гласот. Скромен, ни конституција трсехме ништо. Просто да се средат работите, дајте имаме бели петна в нашата историја, дајте да ги обновиме, дајте имаме предци кои се бореле. Личните документи на семейството на Владимир Перев са фалшифицирани в опит да се предпазят от преследване. 77 години по-късно той никога няма да научи рождените дати на майка си и баща си. Вкъщи казвахте ли ние сме българи или то беше кристално ясно? Тоа прво беше кристално јасно, второ и се казваше. Всички семејства в Прилеп, тие българските семејства, всички беха михайловистички, како и в Штип. Првиот чин којто ги учеха своите деца беше конспирацијата. Во моја свет најомразени останаа комунистите. Таа битката со фашисти веќе стана стерилна. Најсериозниот проблем е местото на македонските българи в македонското општество. Кога ще можеме да кажеме, да наместиме директор на театарот да биде некој од македонските българи. Нам ни требаат обикновените хора. Така се дига политическиот рейтинг. Тоа е доверието на системот. Тогава ще бъде безразлично дали сме фашисти или комунисти.